Здравейте, хора! Днес ми беше тъпо и случайно съм тъкнах на X-Factor кастингите. Изгледах почти всички клипове и реших да направя компилация на най-смешните и да ви ги покажа. Да започваме. Аз съм Тихо Ценов от София, Дианабад. На 26 години съм, дошъл съм да ритам задници, да дъвчам дъвка и сега ви обърнах света. X-Factor! Тебе имам кутия пълна с тайни. Ела и си вземи. Това ще ти се падне изненада. Ела и си вземи. Той не е някакъв, имах сватба, но нямам брак. Гледам те, на бара срещу мен стоиш с нея. Прави се, че все едно ме няма. Честно ли е, черпиш я, доливаш чашата и с уиски. Може и полицай под прикритие да си. Възможно е. Така, нищо чудно. There's a fire starting in my heart, reaching the fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and now lay your ship bare. See how I live with every piece of you. Не, виж, поне разбрах, че не си полицай под прикритие, защото извърши музикално престъпление и няма как.